И здравейте всички, аз съм Sub-Zero200 и днес разцъквам League of Legends. И съм много зле. Ай сега е. Нещо не мога да си таковам екранчето. И пак не мога. Днес игра с Зерат или Ксерат или както ве кефа му казвайте. И да знае, че съм много зле. Не ще аре да се правя. Аз съм сигурен, че ще умра. Ес, бе, знаеш, че съдът тук е. Цъф! Оцелих, някой ма не видях кой. Да. И тук с мен са Лата Регор и Гъмибер МС, които също са ми от канала. Нещо ми цепна, оправи сега. Цък! Спасих Фиора. Цък! И спасих... Абе, таз какво прави, таз е много смотана. Да, бе. Знаеш как ще да я уби Дариус? Бедна ти фантазията. Аре, бе, оцели го. Не го оцели. Аз цъкам на ПВП, той май цъка на ботве. Гъми, ти на ботве ли си? Ти на ботве ли си? Ти нали знаеш, че аз нещо се опитвам тук да си направя, обаче... аз съм на камера settings. И пак не става, аре, карай. Стига, бе, той как го предпази? Този циганин. Don't push me. Туп. Бягай. Фиората е много смотана. Аз иска да ги уби на първи левел. Аре каже, че е смотана. Може, точно на първи левел се прави first blood. Да, аз като бях с скин залата, тогава си ги правях по-бързо. Да, тя тогава като са фидни, разбираш, че ще стане мощно. Цък! Пак ги оцелих. Бягайте, не съм ви спрял. Че ми избяга, то си се изплъзна, Волибера избяга. Лардинг тотем още не ми заредил. Дай, оставам да се оправя както иска. Аре, ще помогна, аре. Фиората я спасих. Горе-долу. Щеш да умре, ако не бях аз. Карай, колко ме интересува. Мисля, че ние ще направим first blood. Бе, още малко Волибара, май се оттегля. Ще те цъфна. Те с миньони ма дразнят. Мисля, че да. Не, Дариус направи first blood. Фиората умря, аз съм сам самичък. Фиона пък аз. Фиората умря, сега съм сам самичък. Цък! Докато свърши ПВП-то. И цък! Сусе, не им казва имената. Той се казва Томи, а другия се казва Пънчо. Бягай! Пънчо. Ти си Пънчо, Ти си циганче. Бягай, то се смати мощният Дариус. Аз ще си купя Дрейван, аз ще си купя един ден, аз ще си купя Дрейван. Ти си търчи нерязане. Аз съм се чул с българин. Добре, ако аз съм търчи нерязан, ти си... Ташак турба. Арима Фиоро! Тази е много смотана. Тази Фиора е смати умрялата. Сумати мудната. Втори левел и Дариус ще я уби всеки момент. Ари, бягай, Кифло. Тази голяма кифла. Ти ли направи first blood на вашия отбор? И аз се пробвам така. Пък ние сме направили вече first blood, ама не знам кой. Сега ще се пробвам така му направя една маневричка на този.
Да, ама не. Друг път ще бъде. Я гледай, брат, ни тук ги източихме те. Аз нямам мана, тъй че ще бягам. Те, боерам. Съпром нещо да му направя на този Дариус. Аре, успях, ама сега кулата ма погна. Трита. Кулата ма погна, изпъкна на крафта, тук сме всички слаби, нападна на Чогат. Чогат. Я вин кой ще взема за абилити пауъра. Абе, седят някакви индиански племена, че издадат някакви силки, само питам. Защото аз не съм. Те, прашвам към фьората. Да, че си от Китай. Райван. Или Ривен, абе. Не съм им научил добре имената на някой. Аз трябва да си купя Дрейван. Аз съм се пробвал да ги запомня. И доста съм ги запомнил, ама някои интонации ги бъркам. Да речем, ако трябва да кажа... както ти кажа мис Фортун. На мис Форчана. Аз пък те мога да объркам... Преди обърках Казих, преди му виках Казих. Бягай! Ръм! Фьората да ме напсува, не ме интересува. Тя умря, защото е патка. Умряла, застреляна. Аре, аз ще сложа тук нещо. Бягай бе! Бягай бе! Рън! Ох, спасих се! Бягай бе! Този Дариус сега иска да ме изколи мене. Бягай! Уби ма ти Дариус и кулата ще погни. Аре, сега ще погни кулата. Аз умрях. Дариус ме уби. Разбира се. 3 FPS. Аз играя с 37, защото снимам. Иначе дигам 60. 60-70, там някъде. Аз не знам защо нещо мишката ми в момента не иска да се мърда, защото червените линии на фрапс стоят ето тук. Не знам дали се виждат в клипа, но да, стоят ето тук. Анито, ма ти цъкаш на ботве ли? Казах, че не съм толкова добър, че да играя. Не, че аз съм добър. И пак продължавам да цъкам. Добре да, брат, аз кьорава ли че аз си да? Така? 12 лева не означава, че си кой знае какво персоналист. Нали това казвам и аз? Мадурки! Спасих. Фьората умря ли? Ще да кажа, че съм спасил Фьора, да, ама друг път. Ай, стига, този волейбър, никога не съм го виждал в атака. Сега ще пробвам да убия... 6300 е. Много силен танк. Моля? 20 500. Ако имаш такъв герой, ще да събирам първо за него. Ще тъпна мудурките. Аре бе, тази Фьора и сума ти мудната. И ще съм сигурен, че ще загубим. Всеки си играе с този герой, който може и на някои да се правят на много... А пак ви нали знаете, че аз нещо не мога да си пусна ултимейта? И не знам защо не аз го пускам, но не мога да атакувам с него. А аз тази Фьора тук цепя мрака. С едно умиране. Цък! Аре, Фьора, сега е твой. Волейбъра можеше да умре, ако тази Фьора не беше толкова заспала. Аре, сега ми дойдат Дариус идва. Този Дариус мене ма плаши. Защото е силен. Мисля, че има много атак пауъра или... Не го знам как се казва негото. О, чакай си оправя да ми жълтят живота. Малко ще ми заби хора, съжалявам. Сега ще видите преобразование. Обичам да ми жълт живота. Ето го. Можеш да спреш камерата и да... Да бе, да, то се оправя, тук що стана. Готов съм. Живота ми жълт, а пък клиниката и меча ми жълт също. Добре. Цък! Аз съм 6 левел, то стига ни тук е 7. И Дариус също и 7, заради Фьората, която умря сума ти пъти. Тая Фьора май умря 3 пъти. Тук също ми е синьо. Готино. Аре, аз ще ги убия двамата. Ето, ще ти го спра на едно място и Фьората е 5, аз съм 6. И съм сигурен, че Волейбър е в тревата, тъй че няма да се натикам при него. Ох бе! Спри си, там си стой.
Хръц! Хръц! Ох, бягай! То ме плаши, много ме плаши. Брат му е Дрейвън, което означава, че е доста силен. Аре, аз рекавам. Или не, аре, първо тук ще убия още един миньон. Да дигна. Ако имам късмет, пак ще убия и Дариус, ама няма да имам такъв късмет. Защото тази патка е сума ти умрялата. Аре, дигнах левел. Да, водя патка е сума ти умрялата. Казах, оная патка е сума ти умрялата. Цък! И ти цък, не ми за отума. Да, фьората ми ги убива всичките. Ами аз се слушам колко... какви прости расти. Ако тази овца не дойде, тук ще умре. Чакай, правите... Не знам, направо, сякаш... ще ме поволите. Бягай, ма! Ах, ти овцо! Фьората ще умре всеки момент. Ами, ако е на ботове, не. Аз ще цъкам на ПВП. Да, добре. Аз по-добре си купувам ети с работи за Ability Power, отколкото не дет ми ги дават в рекамендата. Я видим тук какво се случва. И ето хора, вижте, умната Фиора вижда как Воливер, опа, как Воливер е почти източен. Но нищо, нали, чакала мене. Аз ще я спася, не? Ето ми и мен. Сума ти умрелия. Знаете ли колко бавно се движа? Ми много бавно, съм сигурен, че ще загубим. Стига бе, може и да спечелим. С ксерата играя аз. А така, сега това Дариус. Но петата ми атака нещо. И аз се пробвам сега четвъртата атака да се я използвам. Ама ти се брой да цъкаш. Да. Моля? Цъкани направо... Цък! Обури бе, Воливер! Баба ми прави. Радвам се за баба ти. А сега тук да помисля за баба. Да, добре, и аз останах сам, разбира се. Ай, спира умря. Аз овца ми вика, че съм... Ми вика, WTF, и аз викам, че си като си нуб, какво да те направя? Ай, пак ще го познавам. Познай от препът. 0. А малко не позна. Казвай колко имаш. 0. Аз имам 4. Татаят много. Направо човек, те има яд. Толкова татаят, че направо са... 32 фъп. Не сме, бе. Те с нищо не са направили. Ще загубим. Аз съм виждал. Можеш ли да ни... казваш всичко какво правите? И ти ми разказваш, Антума, мечката ми има такова. Бусна си мечката. Абе, и двамата много говорите, аз кой си мълча тук. Сега ни казва, миньонче, и как якото. Отрепаха ма, още по-яко. Сега той не го казва. Ама аз обичам да си коментирам, все пак аз си снимам клип. Гъми, нали знаеш, че ти после ще снимаш клип, няма да се оттървеш. Гуми. Не бе, да, гъмито същия. Аре, сега ще се пробвам с петата атака. Да видим какво ще направя. Ето е умната Фиора, която е 6 левел, а Дариус е 9. И Воливер е 8, аз съм 8. И да, няма да стигна скоро Дариус, тъй като Фиората го фидна и ще я репортна. Фиората е сума ти умрялата, фидна, т.е. фидна... Игра с нея умряла ли? Ами... не. Ясу, оп. Ето го Ясу. И дами и господа, мощният Ясу! Умре! Моля? На мен понякога ми се струва, че Ясу и този Касадин са един и същ човек. Защото Касадин, като се загледа, малко ми заприличва на Ясу. Сега ще се пробвам вече да пусна петата атака. Като ми дойдат. Петата атака бълнуваш. Четвъртата, извинявай. И аз натискам 5. Ето не става! 4. А, стана бе! Атакувах го, трябваше да натискам четвърката. Yes, няма да го продам. Могат да се продават, да, обаче имаш правото да продадеш само 3.
Хоп. Да правяше много. Той скосми си вече, няма да го видим ние ли? Циганин. Цък. И цък. Цък няма ли цък? Това път цък няма, тъй като това циганин ще ни убие. А, Дариус ли той? Да, Дариус е. Няма да се връщам, защото ще ме убие. Монополи, милионер. Аз нещо си купила за атак спид и направо ги кърти фьората. И тук що дигна 8, аз ще дигна 9. Си викам, уфц, уфц. Монополи, милионер. Фьората е много умряла. И смятам да направя поредица на лигата с другите двама. Ние не сме много добри, де. Аз съм 12 левел, ще дигна 13. Много скоро. За цялата игра прави максимално. Арте. Какво? Аз за цялата игра, аз общо за една игра съм правил общо 20 кила. Най-много. Ти ми. Ти за кой говориш? За тебе, за кой? Хоп. То си е голям, какво казва? Голям бот. За цялата игра прави 2 кила. Кажи бе, стреме! Да, кумо такава. Аз правя кумо. А, яя Фьора, бе, аз ще се рекална, защото нямам мана и аз кога се усети да дойди. Тата е вика, учам просто да дразни. Ама ти си кума пък. Ти си гума помаля. Аз съм 9 левел, сега ще дигна 10. Ай, стига бе, Дариуса, къде отиди то стига? Ягам. Ама си кума. Ти не мога добре да го управлявам ти нещо. Тъй, не знам какво ще купим, какво ще купим. Ето, ще събирам. Ще се събирам. Фиората накрая ще я пусна да се филбакне, да дойде тук да помогне на Ясу. Защото Велкос и Дариус ще... Тя там също чупили единия търит. Не са чупили нищо. Стори ми са. Аз ще блокират търти. Много обичам. Вие знаете ли как да си направите живота жълт? Мога да ви обясня малко по-късно, като свърша клипа. Давате escape и има едно color blink мод. Казах, че не навълнува човек. Не ме интересува. Вълнува ли, вълнува. Аре, Фиората да си ходи, аз ще оставам тук. Ай, стига, какво направих? Що не го атакувах? Объркал съм копчета. Карай. Ще дигна и без той. То с 10 левел ли беше? И аз щях да го убивам, че няма макъл. Аз ли 9? И мислех да убивам Волибер, който е 10. Човек, ти можеш 2 левела да се погледна. Ти е пак не късваш, ама 3 вече малко по-рисковано. Но ще бъде зор. Зор, да, като се напъниш. Това ми се води другото. Като напънат, чак има... Един път те се напънах, че зъбите щяха ми залят през газа. Не, че имах чувство, че са хим гледа. Волибер е мъртъв. Да, ама не. Не успя да умре и избяга. По-точно аз си тръгнах. Защото бях сигурен, че ще умра. Тъй 10 левел съм вече. Ксерат the best. Бягай бе! Ух бе, рейнджера дойде. Абе, та смотана ли? Фиората е много смотана. Много е смотана. Бягай бе! Аз ще стоя тук. Преди нещо, пред търта, да го пазя. Охо, добре, Ясу идва на помощ, Ясу идва. Есе, получих един асист, а Ясуто не умря, пък уби Волибер. Да, ама аз му ги източих преди той. Вико знаете. Хаштаг. 0 и 1 умиране и 1 асист. Миньончетата ми свършиха. Идват още. Айде да дигна левел.
Бягай, идва някой се телепортира. Таз Фиора тъпа ли? Къде е тази овца? Аре, сега ще се пробвам вече. Тупа ли? Да. Есе, успях с трите атаки да оцеля Волибеар. За първи път вече разбирам как се използва този герой. Не, аз нали преди да знаех, но просто те са атаки, четвъртата му атака нещо не може. Атрокс. Сега се пробвам да им вчупя трите. Бягай, бе! Накрая ще пусна The Enemy Are Missing. Добре, вече имам много време. Съжалявам, че коментирам, ама налага се. Но как ще се предадем, бе? Те са къл имат ли? Я вижте всичките... То си много идиот. Някой предложи да се предадем, пак нямаме нито един щупен търит. Няма се играе на един. Дали той ети? Просто може да стане АФК. Той да стане АФК, можем да го репортнем. Ганкбот. Какво ще рече? Ганкбот. Аз тук ще сложа знака Enemy Are Missing. Да, ама не мога. Тъй, добре. Какво се е случило тук? Стига е. Миньоните са щупили единия трит. Не, ние ще загубим, но нищо. Не. Ще спечелим най-вероятно. Ще спечелим, защото те имат два щупени трита, а ние имаме само един. Небракли милионер. Тя ще се пробвам да им щупя един трит. Ще ги ритна омадурките. Няма да се махна. Сега вече ще се махна. Искам ви мъртви. Бягай, бе! И да цитираш това Артрокс. Не. Тут при атака, така, искам ви мъртви, кой беше? Мисли или умри. Слабите умират, силните са герои. Мара. Не се няма да. Конечно. The best pro. Слати, умрели аз съм, къде не мога да игра. Този съм се натикал от тревата случайно. Умря. Инцидент. Босна го... Камион. Не. Детска. Кой левел остана? Бебешка. Кой левел остана? Аз вече свърших с играта. Много ясно. На ботве ли беше или на ПВП? Ами, то с мап изобщо не го знам за това. Това беше тази. Фиората е много смокана. Определено е много смокана. Не се обижда и гърния, ама тази е много тъпа. С нея играх и ти загубих Тоби. Много е... Той е много силен, ма тази идиотка, никой не идва при мен и да ми помогне. Сега тази е единствената, която може да дойде тук. Ева, ето я, дойде бе. Ама иде, чакай, че пуснах, давай. Прощай. Манапълен милионер. Ко прави ти, бе? Аз ще насмажат тия. Те отвъд дракона. Стреснах се. Няма да ни мачка. Ще минат
И ето ни отново, тъй като някой ми затвори. Не знам кой. Нещо ми затвори. Но, о, есе! Работи! О, мага, брат. Те вече са 17 левел, аз съм още на 13. Браво. Аре, ще ги пукнате. Не. Но, бе, как са... То сарендър вече взема мадразни. Да ми предлагат сарендър в най-добрата битка. Умри! Трябва ми 14 лева на мене. Те са вече по 16, аз съм 14 още. Ние имаме голям шанс да победим. Въпреки, че ни останаха много търити. Мастер Ай. Ай, няма W или U пред името му. Ами никой. Пред името на Мастер Ай не пиши UI с W или другото. Рън, бе! Сега ще пробвам един номер. Ще бягам. Тук ли сте? Ехо! А, добре, тук сте. Аз питам тук ли сте, Ехо, а ти ми викаш чакай. Аха. Искам. Да. Варено, не искаш. Искам. Трита! Няма да буташ моето трит. Къде съм аз? Ето ме. Разкарай са, циганин. Някой затвори, моля никой да не затваря. Кой остана? Добре, благодаря, моля да не затваряй. Сам да свърша. Тос, откъде дойде, бе? Рене Политос. Отивай към трита. Умря, получих асистенция. Yes! А, ти. Нищо, пак умрях и да, нямам нито едно убийство, защото съм магиосник. Но поне имам 2 асистенции. Асистенция, едно също. Почти. Сега ще си купя един лък за 70% атак спид. Той как се казва? Добре. А ти какво е? Не ме интересува. Не ми трябва. На мен ми трябва. Само лъка. Абе, как? Що са сложили червена марка на Аше, като тя почти е умряла от Ренектон? Аз съм 14 левел и Ясуто е 18. Да, може би ние сме... Може би ще победим. Дано да победим. Надявам се, защото днеска цял ден губя. Аре, аз ще остана тук да фармя малко. Ще сложа знак за Danger. Добре. Сложих даже няколко пъти. Волибир. О, бягай. О, бягай. А, така, Ясу, идвай. Бягай! Не успя. И ти, и той. Добре, аре сега. Какъв беше този номер? Ще умре още един Nexus заради тези инхибитор. Добре, минус още един инхибитор.
Идиоти, пълни. Тук ли си? Ехо. Тук ли си? Нищо. Аз направих 3 части този горкичкия клип. Скоро ще го направя на повечко. Дано да не се налага да става на повечко. Аз е сега тази... Я този ултимейт на колко? Гати големия обсек. Обхваща цялата... Как се казва тази базата, така дето ни пускат по принцип. Добре, да го речем там, дето ни пускат. Обхваща го цялото. Схващаш, ако ти мрънкам. Добре, Волибери... Трябва да сложа... Добре, бе, логика. Логикър 2000. Доктор Варт. Подходящ за хладнокръвно убийство. Ай, сега бе. Сега ще му убия миньоните. Той имаш само един, да. Ако нямат миньони, не могат да влязат. Браво, бе, Фиоро. Какво направих? Май, стрелнах на криво. Есе, получих асистенция. Парти. Имам асистенция. Сега ако го убиятите за този... Не, нямам асистенция. Волибер. Pretty woman. Защо не е хилнарен ектум, бе? Чупи го този търит. Взимам този шит, влизам ти на пит, в моя фреш хит, сте убил пит бандит. Тук ли си, ще загубим? Ай, стига, е! Сега, тези милиони, ако не ги потроша. Ако убим този милион, няма да успеят да се телепортират. То колко ми маха, е? Пукни. Ай, стига, е. Аз ще стоя тук в армия, ботве. Хаштаг. Тук ли си? Не, къде си? Остана ни само този, остана ни само... Джумпанфунг. Логика. Да, както Куничила. Не го знам какво означава Куничила. Имам някаква светеща топка в ръката. Не знам какво означава това. Като вчера... Като Water Egg дет вчера го имаш. Сещаш се? Карай. Павлинфо. Добре, бе, сега остана да се върнат ейте тук и ще сме спасени, ще сме защитени отново. Добре, бе, те тук са офармили единия, браво. Добре, Булка. От 3 въпроса ти някак си успяла да объркаш. 7. Нищо. Браво. Да умреш, нали? Аз много мразя като умра. Миньончета. Хаштаг. Тук е, циганин. Не успя да ма цъфне този. Не успя да ма цъфне тук един играй с Ренектон и не успяха да ма цъфнат мене. Какво стана при тебе? Какво правиш ти? Аз имам 70% атак спид. Ще загубим. Остана ни само Nexus, един инхибитор и няколко търита. Да, е само два. Само 2 търита имаме. Вече е само един. Не, 2 са. И финалните 2, които са щупени, само 2 имаме, значи. Някой ми звъни, но няма да изляза сега, тъй че ще стоя тук. Ок. Може. Някой път.
Може би не търсят мен, не знам. Ще после да видя. Не съм аз, yes. Ох, добре, не търсиха мен. Не, инхибиторе! Хо! Да. Хаштаг натурален. Умрях. Загубихме. Пиша бъга. Добре, загубихме. И това беше от мен. Довиждане.